неща, хора, относно тук. Гамблера, Сарасена, отзаде има нови колета, 3 кроса, 1 драк и пропейна, който е без спирачки. Ей, те да покажам какво клип снимам, бре. Хора, не снимам. Стоето е много студено явно. Абе, Ране, аз си спирачка, бе. Ай, 2%. Стой. И аз си спирачка, ще си спирачка. Така, стискаме първо задните. Стискаме предното. Сега ще стискаме двете. Магура МТ5. Препоръчваме на всички. Много е добра. Няма да имате никакви проблеми с нищо, в никакво каране. Както видяхте, там много добре спря. Виж, улови веднага. Бате Бочуков. Ало, Бочуков го няма. Да го видите. Маро, снимай го, кажи му, че е пут. Не бъди путка, Нико. Обаче гледайте, бата, Бочуков буквално е плосък. Тя тук ще те дръгнете. Момчета, смайте му се! Как 4500, бе? Вече струва 6! Защо? Аз ти кажам колко съм платил! Баба ти ябна! Не знам! Ама и ти! Ой, Ра, дай 4 мона! Сега за какво това? Не, аз прави бекфлип. Май, ще съм тук те. Тук си Дидион Бочуков. Ако не го рипнеш, ще ти степи рамката. Къде е това, бе, бате? Пустана, бе! Аз не го виждам. Скока не се вижда. Бег, че рани да май. Бегай, Нико! Нико, бегай, бе! То няма спирачки. Снимай спид. Снимай спида. Давай! Качи се! Ще снимам Нико тук, хора. Страшно тъни. Давай! Добре, че го снимам!